Кървави битки, носещи дъха на оцеляване, но и на пропадане към долния свят. Интрига до последно в три боя за седмата позиция, осигуряваща евентуален европейски излаз. Мачове за чест, двубой за среброто и бронза и едно шампионско награждаване. Госпожи и господа, приятели на футбола, да се насладим заедно на предпоследния кръг в FBET Лига. Държейки съдбата в своите ръце, но и притиснат от задължителни победи, тимът на Ботев Враца пристигна на Ивайло за гостуването си на вече изпаднали във втора лига отбор на Етър. От друга страна, боларите на Светослав Петров показаха на няколко пъти, че не правят реверанси и бранейки царствената чест на Велико Търново, са готови да вземат точки от всички претенденти за оцеляване. Тибуе във вътрешността на терена губи от Брайан Мендоса и това изглежда като перфектна възможност за Ботев Враца. Мендоса стреля в страни от вратата. Добра комбинация за боларите. Иван Василев с възможност за стреля. Мъжуга, центриране на Мъжуга, след това опит за изчистване. Барбоса стреля и това е попадение за Ботев Враца. Без шанс за Кристиан Секович при това изпълнение на Диого Барбоса. Възможно за отговор спасяване на Красимир Костов. Има в наказателното поле възможност за Етър. Резултатът е изравнен. Дисо Тумба Пита е героя във Виолетово. А сякаш болярите стига до изравняване на резултата. Абсолютно заслужено, след като допуснаха попадение от Ботев Враца. Не се отказаха, дори вдигнаха оборотите. Иван Василев срещу двама. Сега обаче може да действа изключително опасно. Ударът му попадаше сякаш в очертанията на вратата. Сега Клери Сербер беше много близо това да вкара нов гол от сериозна дистанция за врачани. Шано. Наляво, където е Диспита. Активен Диспита търси попадение. Спасяване на Красимир Костов. Топката е отнета Брайан Мендоса. Пуска се в предни позиции, беше задържан. Все пак праща топката към Мирослав Маринов. Подаване към Брайан Перел. Възможно за Ботев Враца. И отново топката преминава над вратата. Да, факт е, че в пети пореден матч врачани не загубиха, но тази грешна стъпка срещу вече изпадналия тим на болярите може би означава максимум бараж. Тринайстият Пирин срещу 14-я Хевър пред... След нулевото ремис ЦСКА 1948, сега Арда отново бе на път да опита да се възползва от домакинското си предимство, но този път срещу Славия. Двата тима вече заформиха интересна история в елита, като в случаите, в които някой от тях достигаше до победа, то винаги бе само с гол разлика. Арда бе едва на точка от заветното седмо място, докато Славия изоставаше на 3, но белите разчитаха на добрата си форма в финалните акорди на сезона. Иван Минчев. Отново с диагонално подаване търсения футболист Денислав Александров.
Той този път успя да увладе Ертан Тубак отново в наказателното поле. Владимир Николов изстрел, греда и топката отново е в ръцете на Анатолий Господинов. Какъв шанс се откри пред централен нападател на гостите? Отново Ван Кучунов успя да спечели топката и най-накрая тя е свалена на земята, само за да може да бъде потърсен Тонислав Йорданов. С това дълго подаване Тонислав Йорданов открива резултата в 33-та минута с изумителен изстрел извън наказателното поле. Какво попадение от страна на Тонислав Йорданов. Сега Денислав Александров, възможно да отправи изстрел, елиминира Еламите Так, спасяване на Анатолий Господинов. Опасността не е преминала. Владимир Николов един на един, маркиране обаче засада. На кого обаче е тя? Дали на Тони Тасев или на Владимир Николов, предстои да разберем. Гол. Славия изравнява. А този гол ще бъде записан в 46-та минута. Сега Тонислав Йорданов над вратата. Иван Тилев се центрира директно в вратата, е насочена топката, а Пламен Крачунов успява да я прати в мрежата в 62-та минута. Арда повежда в резултата за втори път в този двобой. Инцуказия е достатъчно свободно пространство пред крайния бранител на домакините. Той успя да намери Станислав Иванов. Станислав Иванов в наказателното поле. Изстрел на Иванов, Светослав Вуцов с ключова намеса. Иван Коконов отново ключова намеса на Светослав Вуцов. Прекрасна възможност, открива се в 81-та минута. Отклонена бе топката на далечната града и топката премина гол линията. А Иван Коконов максимално добре се реваншира за пропуска си от преди малко, правейки резултата 3-1. Край на двобоя. Арда спечели изключително важният двобой в битката за баража, който ще даде право на участие в Европа. Победата на Арда над Славия изкачи тима от Кърджали на първо място във втората група, което задължаваше ЦСКА 1948 да търси успеха срещу гостуващия Ботев, за да си върне лидерството и евробаражната позиция. Валентин Илиев извърши 4 промени в стартовите 11 на домакините в сравнение с последния матч, а подписалия нов двугодишен договор с Ботев Душан Керкес заложи на вратата на Матвей Игонен, а дебют като титуляр направи Джон Емануел. Отново Новачукво. Този път с възможност да навлезе и във вътрешността на терена. Търси подаване към Секулиш. Това изглежда опасно. Фауста с удар на пътя на топката Симеон Василев. Ето и е най-добрата възможност в жълто и черно от началото на този матч. Талис с подаването. Секулиш чисти. Тупузов след това от въздуха. Удара му се превърна в подаване. Талис. Добра опция за Талис. Застреля рикошет в гърба на Росен Божинов. Талис. Пас през центъра. Никола Илиев. Може да стреля Никола Илиев. Встрани от вратата. Секулич. Карабелов. Отново Секулич. Ще стреля Харватина. Греда. След това Фауста се атакува топката. Изчистена е тя. Ще едно добро подаване. Вачукво овладява топката в наказателното поле. Вачукво 1-0 за Ботев. Дебютно попадение на Кристиан Вачукво прави така, че Ботев към този момент обърква плановете на друг тим борещце за Евроквота. Стой!
Ради Кирилов. Това изглежда опасно. Удар към далечния ъгъл. Удар, който можеше да се превърне в асистенция за Педриньо. Първи Сумърбаев. Като е изчистена от Атанас Чернев. Опасността обаче остава. Педриньо. Много сам е Педриньо, не е атакуван от нито един играч на Ботев. Прати добра топка в наказателното поле и това е гол. ЦСКА 1948 изравнява резултата и с това връща надеждите си да бъде отборът в по-добра позиция преди последния кръг и битката за бараж. 5 минути пред ЦСКА 1948 и още една възможност за Неделко Пищевич. Пълен обрат и ето го големия герой в червено. Двубой, който завършва с живителна победа за отборът на Валентин Илиев. Отбор, който ще продължи да се бори за седмата позиция. Всичко или нищо в последния кръг. Новият треньор на Левски срещу настоящия. Поне натам навеждаха всички слухове относно сегашния предводител на Крумовград Станислав Генчев, за когото се очаква да замени Николай Костов на Герена. Но Генчев нееднократно декларира, че голямото му цел в момента е неговият отбор да остане непобеден до края на сезона, като серията без поражение на бъбна на 15 мача след равенството срещу ЦСКА в София. А Левски така и не успя да наделе над Крумовград в двата двубоя от редовния сезон. Можеш ли да победи новака от третия опит? Сега опасен удар на Евертон Бала и тук късмет за Янко Георгиев. Не мръдна вратарят на домакините. Сега отново грешка за гостите. Още една възможност за отборът на Крумовград. Серкан Юсейн ще успее да достигне от тази топка. Да, дори намери своите отбори в наказателното поле. След това удар на Ренан Ариаш над вратата. Патрик Габриел Галчев сега отдясно към Фабио Лима. Топката вече е в Асен Митков. Той може да пробва удар. Точно това и прави. Отново неточно изпълнение. Патрик Габриел Галчев можеше да отбележи страхотно попадение. Клайдер Машедо. Джунейд Али търси Алекс Колев и го намира в предни позиции. Алекс Колев сам срещу Пламен Андреев. Праща топката в мрежата, но е вдигнат флагът за засада на първия асистент Иво Колев. Изглеждаше така, сякаш наистина Алекс Колев е зад последния в отбраната на Левски. Марин Петков комбинира се с Асен Митков към Карлос Охене. Патрик Габриел Галчев. Точен удар на Патрик Габриел Галчев. Цунами, който търси и намира Марин Петков. Това изглежда опасно. Марин Петков пас по земя към Рикардиньо. Тук може би не се разбраха двамата с Бяло Бари. След това много опасен удар на Асен Митков. Страхотна намеса на Янко Георгиев. Патрик Мисович има възможността да изпълни статично положение. Тук от неговото центриране удар с глава Греда. И след това топката е в мрежата на Янко Георгиев. Вендерсон Цунами бележи. И дали не слага край на тази впечатляваща серия на Крумовград от 15 поредни мача без загуба. Защитата на Крумовград капитулира в добавеното време на срещата. Тук и Янко Георгиев нямаше какво да направи. Левски си тръгва с трите точки от футболен комплекс Никола Щерев Старик и по този начин сложи край на впечатляващата серия от 15 поредни мача без загуба за Крумовград. Драматично загубен финал за купата, последван от най-тежката в исторически план загуба в елита 0 на 4 от Черно море. На фона на тези тежки резултати Лудогорец се завърна на QFR Arena да приема Локомотив,
който бе без своя лидер Димитър Илиев и с Мартин Луков на вратата. А този път орлите не можеха да си позволят ново разочарование, тъй като празникът в Разград трябваше да я подобаваш. Предстоеше награждаването за 13-та поредна шампионска титла. Само да видим това изпълнение обаче, което завършва с попадение за състава на Лудогорец. В 9-та минута Руан Крус със страхотен изстрел далечо разстояние успява да открие резултата. Сон сега с центриране към Крус, 2-0 за Лудогорец. В рамките на няколко минути бразилица на два пъти успява да се разпише във вратата на Локомотив Пловдив. И дали няма да има още една награда за отбора на Лудогорец, макар и индивидуална такава. Атака сега за Лудогорец по десния фланг. Рик Джонатан с топката. Подаване към Хват Водула. Той технично се опита да се разпише. Не успява обаче. Да видим обаче ново нападение за Лудогорец. Рик Джонатан. Технично изпълнение от Рик Джонатан. Сега още една възможност за Лудогорец обаче. Рик Джонатан с изстрел над вратата. Сон, топката стига до Рик Джонатан. Хват Водула с възможност. 3-0 за Лудогорец. Ето че играча с номер 9 също попада сред голмайсторите. А хубавата комбинация за разградчани завършва с трето попадение във вратата на Мартин Луков. И ситуацията за Локомотив Пловдив става все по-тежка и по-тежка. Ангел Лясков сега добре овладява на гърди и стреля Лясков, ударът минава покрай вратата. Лудогорец спечели сблъсъка с Локомотив Пловдив с 3-0.